И здравейте всички, благодаря, че избрахте BG Clashers TV. Това е първи епизод на Clash Royale. Днеска ще отворим всичките тези честове, като започваме с фри честовете. 60 голд, 7 мортара, 1 wizard, не е зле. Следващият 56 голд, 2 джема, 7 миньон хорда, една ракета. Пак не е зле, извинявам се. Сега отваряме Silver Chest да видим какво ще ни се падне. 51 голд, 7 тесли и една валкирия. Не е добре. И сега отваряме другия, за който ще трябва да дадем джемове. Не е проблем. 44 голд. Да видим 2 найта и 6 миньон хорда. Сега минаваме към голд честовете. Надявам се да ми се падне нещо хубаво поне. 170 голд, 2 файр спирита, 6 мортара отново, 15 кенана и тук нещо трябва хубаво да е. 3 томстон. Не е, много е зле работата. 142 голд, 2 тесли, 3 скелета на много зле. Много зле. С 19 запис. Ето и това беше единственото нещо, което ми хареса. Минаваме към краун честа. 410 голд, 3 джема, 1 барбериан, 6 мортара, много е зле, 39 кена на хора, много лоши карти и 6 мускитара, това е добре. Така, това е моят дек. Ползвам го от много време и той е добър. Който иска, виждате го, може да го копирате. Дека не е зле. Като цяло, мисля, че е добра комбинация. Нападаме с Хок, Fire Spirit и Валкирия, ако можем. Ето сега ще направя един батъл, за да видите за какво става на въпрос. Арена 6 сме. След малко ще покажа и клана. Започваме с Барбериани, Зап, Хок и Пека. Тъй като нямаме карти за да нападнем, трябва да изчакаме противника да ни нападне и ние да тръгнем на контратака. Затова ще трябва да изчакаме ракета. Много добре. Сега ние ще пуснем Валкирия с мини пека. Няма да запваме, защото няма смисъл. Сега ще дойде и Хог Райдера. Зап. И тук може би вече е Fire Spirit. Да, и така става. Сега пеката ще умре. Ние ще сложим Фърнс. Много е важно в дека си да имате поне една сградата и да го кажа. И сега ще ви кажа защо. Защото примерно ако вие трябва да нападате първи и сте събрали 10 еликсира, вместо този еликсир да се стои, просто слагате сградата, тя продължава да прави там каквото прави и в същото време вие сте загубили малко еликсир. Добре, вече знаем, че има ракета. Слагаме така. Уич отзади. Ние ще сложим така. Правим нашето комбо. Хоп. Ето го. Сега ще запнем. Сега. Не фанахме колата. Все още не знам как ще завърши този батъл, но ще се постараем да го бием. Пека.
И от другата страна не. Много се извинявам за това. Виждате бутна Николата. И сега ще ни сложи Bomb Tower, който ние не можем да спрем. И играта за нас приключи с загуба. Няма значение. Беше добра битка. Това беше от мен за този епизод. Довиждане и ще се видим следващия път.